Днес е 26 декември, четвъртък, и както знаете от предишния епизод, трябва да пребоядисваме колата. По принцип исках да си почина до края на годината, обаче 2 януари, четвъртък, което е точно една седмица от днес, го дават много хубаво време, в което ще мога да пръсна колата, обаче трябва да успея да я подготвя до тогава. Чакайте да изляза да ме виждате по-добре, защото с тези безлични микрофони се зарибих яко. И тези микрофони имат една готина опция, намалят страничния шум, която в момента съм активирал, защото иначе навънка е голяма буря. Духа вали, бута неща, имам чувство, че ще ми отвее и гаражчето тук. Включваме готината опция, за да ме чувате по-добре и да ви разкажа какво ще се случва. По принцип за една седмица е напълно възможно да подготвя колата за пребоядисване, обаче имаме и други проблеми. Времето го дава да е много гадно до тогава. Също и сега по празниците нищо не работи и няма откъде да си взема материали. Така че трябва да работя с това, което имам. Така че не е сигурно, че ще успея да подготвя колата за една седмица. По-точно за 6 дни, защото след седмица трябва да я боядисвам. Обаче дори да не успея, поне ще съм опитал, защото наистина искам да приключа с боядисването и да минаваме на следващата фаза. Стикери, турбиниране и завършване. Ей, това голфче си го стегна, си го караш, си го поддържаш. Браво, много хубава количка. Обаче днеска ми се струва нещо, че вози много твърдо, сякаш си го натварил с нещо тежко. Как няма да вози твърдо, като в багажника имам над 1 милион и 200 хиляди авточасти за всякакви автомобили. 1 милион и 200 хиляди части в багажника? Да. Да, това не го вярвам. Не го вярваш? Не. Добре, ей сега ще видиш. Я да видим пак как си събрал толкова части в багажника. Сега ще ти покажа за какво става въпрос. Я да видим. Гледай. Добре. Вече ти вярвам. Така вече може. В Тялото БГ ще намерите голямо изобилие от авточасти на много добри цени за най-различни марки и модели автомобили. Има до 25% отстъпка на продуктите, а с промокода CHANI5 ще имате още 5% намаление и отделно има 30% отстъпка на доставката. Сайтът е изключително лесен за използване и поръчката става само с няколко клика. В предишния епизод показах много детайлно защо трябва да пребоядисваме колата. Сега ще ви покажа отгоре само. Ето тук разликата в цвета е най-голяма между вратата и задния калник. Тук трябва да прелеем боята. Също тук и тук на задната броня. И тук също разликата е малка, така че ще го правим тук. Обаче това боядисване не е баш цялостно боядисване и не е от нулата, а само ще напръскам една-две ръце оранжево на места, за да прелеем боята, лакирам и приключваме. Четах в коментарите на предишния епизод да оставя така колата, защото разликата не е голяма и просто не си заслужава да се занимавам. Обаче не мога така. Просто не мога. Знам, че мога да направя боята да е в много добро състояние и всичко да е еднакъв цвят и просто сърце не ми дава да я оставя в такъв вид. Реално да, не е много зле, обаче това много ме дразни. Адски много ме дразни. Няма как да остане така. И понеже наистина нямаме почти никакво време за подготовка, ще има по-малко приказки в този епизод. Разказвам набързо какво трябва да се случи. Ще свалим предната броня, фаровете, страничните огледала, спойлера, добавките и горе-долу това е. Всичко друго ще остане на място и ще боядисваме абсолютно всичко, освен преден капак и предна броня, защото тук цвета е еднакъв и тук цвета е еднакъв между преден капак и калници. Обаче трябва да слея боята ето тук, така че при калниците ето тук ще има само боя, тук ще остане също, за да си пасва цвета. Обаче, нали, трябва да ги лакирам целите. И праговете също ще ги свалим. И след като свалим тези елементи, започва шлайфането. Искам да ви покажа обаче нещо, което смятам, че ще ви е интересно. Не е свързано с проекта. Обаче, който не е идвал на море през зимата, не е виждал това, което ще ви покажа. Както повечето от вас знаят, живее в Ахтопол. Ахтопол е най-южният град по Черноморието. И сега ще ви покажа в такава буря как изглежда морето.
Свалихме каквото трябваше по колата и следващата стъпка е да оправим олятото в лака. По копето няма чак толкова много олято. Има ето тук малко. Ето тук, ако може да се види. Да, така се вижда. Това трябва да се оправи. Тук има малко олято. Така се вижда. Ето тук на вратата много малко олято. И най-много олята е задната броня. Това, което показах, не е много работа да се оправи. Обаче тук не знам какво се е случило. Тук си е олято. Това вече е грозна работа. Ама ще го оправим. Гледайте. И от тази страна. Красота. Това по принцип, това олято не се вижда много, защото е от долната част на бронята. И не се забелязва, ама разбира се, ще го оправим. Знам два метода за оправяне на олято. Единият метод е с ножче, другия метод е с кит и шкурене. И този метод с кит ми допада повече. На някои места може да пробваме и с макето ножче. Обаче ще видим. Този метод с кит работи на 100% и е доста безопасен. Така че, що да не използвам него. За бронята, тъй като има доста олято, ще използвам метода с кита. Обаче за такива малки места, като тук, което показах и тук, може да опитаме с ножче. Ама ще видим. Така. За днес обаче стига толкова, защото тук е страшен студ. Така че продължаваме утре. Първо ще оправим олятото по копето. Бронята оставяме за десерт. Защото тук ще е най-сладко. Красиво. Красота. Но това е майсторска работа, Не всеки може да го влее по такъв начин. Опитвам за първи път метода с браснарско ножче. Но ето тази стечка, която е най-подходяща за това. И със сигурност работи. Ръбовете на това ножче съм ги изобрил, за да не дълбаят флака. И да, този метод работи, обаче този с кита ми се струва по-безопасен. Само демонстративно го правя тук. Изчезва определено. И е бързо. Направих си ето тези две трубчета на 3D принтера, напълно плоски. И мисля, че с тях ще се оправят доста лесно такива дефекти. И по-безопасно. Залепил съм водна шкурка 600. И сега ще опитаме. Малко вода. Сега това място трябва да се мине с шкурка 800 на ексцентричен швайф. И сме готови. Последна демонстрация и пускам бързия кадър. Тук на вратата има малко разлято. Методът с тези трубчета за мен е най-безопасен и най-добър. Отказах се от ножчетата. Това става идеално. Не дълбае. Малко по-бавно става, да. Обаче и по-безопасно. Сега, ако съм бояджия, със сигурност ще използвам ножчето. Защото търся бързина. Обаче не съм бояджия. Търсим безопасност. Сега довършвам копето на бърз кадър, защото не искам да губя много време. Ще оправя всички стечки с кит, с тези трубчета, както сметна за добре. И вече на бронята ще ви покажа по-детайлно как ще оправим тази стечка с кит. Копето е готово. Премахнах абсолютно всички стечки, където имаше. Сега минаваме към бронята. Най-готвеното за финал. Тук стечката е брутална. Тук има две. Една върху друга. И продължава чак до края. Не се гордея много с това боядисване, обаче сега ще си го оправим. Методът е следния. Върху стечката мажем кит, за да стане на нейното ниво, след което взимаме едно трупче с шкурка и започваме
да шкурим, за да отнемем само разтеченото. Защото ако започнем да шкурим така както е в момента, първо, че няма да стане равно, второ е много вероятно да свалим лака около стечката и да стигнем до боята и тогава вече трябва наистина цялостно пребоядисване. Започваме с нанасянето на кит. Не е нужно да е перфектно нанесен, обаче трябва да е равен и гладък. Гледам да го нанеса само върху лятото, обаче това няма как да стане. Ще отиде малко и отстрани, обаче той се отлепя много лесно от лак, който не е шкурен. Така че не е проблем. Сега както е легнала и като я огледах малко по-добре, видях, че ето тук има разлято. И там ще го правим. Намазал го, оставям кита да засъхне, да се втвърди и след това следва само шкурене. След като кита вече засъхне, взимам едно трупче, най-обикновено дървено трупче. Важното е да е плоско. Тук не трябва да шкурим само така с пръсти. Трябва да има равно трупче, защото иначе няма да стане равно. И сега ще ви покажа каква е идеята. Между другото използвам шкурка 400, водна шкурка. И след като почти сваля напълно кита, минавам на шкурка 600 и за финал шкурка 800. Защото все пак този детайл ще се пребоядисва. Обаче, ако искам само да премахна стечките, след което да полирам елемента, продължавам с шкурки 1000, 1200, 1500, 2000 и може и 3000 и след това се полира. Така, започвам и да видите какво се случва. То бързо ще покаже сега. Стигнах до положение, в което цялата стечка е видима и в момента тук е напълно гладко и равно. Целта на кита е да предпази лака, който не е разтечен. По този начин този лак не го пипаме. Пипаме само кита и стечката. И когато изшкурим кита напълно, това означава, че стечката е напълно свалена и всичко е равно и гладко и готово. Това е метода с кита. Аз лично мисля, че е най-добрия и най-безопасния. Сега аз си продължавам с шкуренето 400, 600, 800 и след като оправя тези стечки сме готови и продължаваме с следващата стъпка. Подготвяне на купето за боя. Знаете ли кое е по-важно от това да не се правят грешки? Това да знаеш как да си го правиш. Побороната вече няма лято. Оправено е. И не съм протрил лака. Внимавах доста и на места даже се вижда лак, който не е шкурен. Портокаловата кора. Което е доста добре. Тоест не съм отнел много лак. И тук е оправено. Намокрих тези части с вода, за да отразяват, въпреки че водата не е най-доброто нещо, защото
и тя може да даде такъв ефект на олято. Обаче въпреки това изглежда супер. И в тия части имаше най-много олято. Тук и тук. И сега вече следва подготовка за боядисване. Трябва тези части, които ще боядисваме, общо взето всичко от тук без предния капак, да ги зашкурим, да облепим колата и след това е готова за боя. Имаме още доста работа. Днес е 2 януари, четвъртък и вече официално мога да кажа честита нова година на всички. И успях да подготвя колата. Абсолютно цялата е вече зашкурена и готова за пръскане. Значи по принцип исках днес да боядисвам, обаче утре го дават по-хубаво време и го оставих за утре. А и така имах повече време за работа. Сега следва само да се облепи, да се обезмасли, да се измие и след това боядисваме. Също успях да купя боя. Днес официално магазините отвориха и имам всичко нужно вече. И не успях да снимам всичко, защото бързах, а и ми е много неудобно тук да слагам и камера, защото е бая тясно за работа. Реално не сте изтървали нищо, защото тук е само шкурене. Видяхте как става на отстрани на колата, така че знаете за какво става въпрос. Сега малко по малко започвам да облепям колата. При това ще я мина с една мокра кърпа, за да обера прахта от нея. И чакам помощника да дойде и да облепим и гаража, и колата цялостно, да сложим и задната броня, да я вдигнем, да свалим джантите и така. Още малко подготовка има. Надявам се днес успеем да направим тези неща и утре най-накрая да я пръсна.
Приключихме с облепянето точно в 2 часа. Обаче не 2 на обяд. Както виждате е тъмно. 2 вечерта. Но важното е, че е готово. Гаража стана камера. Поне колкото се може. На всяка една елони. И колата е облепена. В улите има дюнапрен. Този дюнапрен е да не влиза боя под елементите във вътрешните им части. Бронята съм я изкарал малко навън, за да може да си влезе боя и в улия, защото иначе е прекалено плътно към купето. А и е възможно, когато пръскам лак, да се залепят бронята и купето, а това не го искаме. И малко я изкарах. Ето тук отсичам прага, защото не ми се боядисва тази част, тъй като и без това има прагове и просто няма смисъл да се мъча и там. Иначе калниците и тук ще ги пръсна. Тук е облепено, зашкурено навсякъде, дюнапрен, найлон, както си трябва. Тук понеже улия е по-голям, защото калника не е захванат, както и да е, съм запълнил стиксо, за да не остава празно. Отдолу дръжките, прозорците, всичко облепено и готово. Това си беше занимавка. Много силно се надявам това боядисване вече да е финалното. Защото това е най-тегавата процедура от целия проект. Това е за този епизод. Колата е напълно подготвена за боядисване. В следващия, който за мен ще е утре, ще боядисваме. Ако това боядисване се получи успешно, проектът от тук нататък ще тръгне много бързо да се развива, защото големите неща са готови. Имаме всички елементи, имаме почти всичко за турбото и само тая боя да докараме и би трябвало скоро да си имаме една завършена Celica Supra. Така, надявам се клипът да ви е бил полезен и интересен. Ако искате да следите развитието на проекта, може да се абонирате за канала, да ме последвате във Facebook и в Instagram. Ако искате да ме подкрепите, можете да го направите в Patreon. Сега отивам да древна малко, защото след малко ще боядисвам.